66 отбора стартираха квалификациите от първия кръг, а 15 състава започнаха от втория. Играеше се на директна елиминация за определяне на отборите, които ще участват на полуфиналния етап. За полуфиналите се класираха Атлетик, Хановете, Скрита сила, Железник, Ел Галактикос, Дринк Тим, Борусия, Електроникс, Балкан Твърдица, Авангард, Аязмото, АФК, Енерджи, Е36, Траките, Аватар, Росна Поляна, Реал Маглиш, ТКЗС, Ди Къмпани, Реал Муратли, Ремиза, Копа Кабана и футболен клуб Атила. От Стара Загора, област Стара Загора, определяме 24 отбора. От Сливен пристигат 8, които ще оспорват първите две места в полуфиналния турнир. Първите две места дават право за участие в финалния турнир, който се прави през началото на септември в град Русе. Полуфиналите също ли ще бъдат в групова фаза, както миналата година? Да, полуфиналите отново са в групова фаза, което означава, че тук вече трябва да се прояви малко и тактическа устойчивост, тактическо разбиране от отборите, които могат да се избират къде да продължат, с кого и как нататък. Полуфиналите ще се проведат в събота и неделя на терена с изкуствена настилка, намираща се северно от градския стадион.